в емисията ще видите. Днес папата е на посещение в Раковски. Българите почитат Свети Георги. Северна Корея потвърди, че е извършвала контролни изстрели. Добър вечер, госпожи и господа. Вие сте с новините на канал 0. Папа Франциск даде първо причастие на деца в Раковски днес. Първото причастие за децата и първата им среща с Господа, каза папа Франциск в църквата Пресвето Сърце Исусово. Папата бе посрещнат с почести в град Раковски. Той премина по главните улици на града със своя папомобил, като в даден момент слезе сред хората и тръгна между тях. След това папа Франциск отиде в църквата Пресвето Сърце Исусово, където даде първо причастие на 250 деца. О Padre, ci hai portato a compimento l'opera della nostra redenzione, nel mistero pasquale del tuo figlio, fa che annunciando con fede. Във втория ден от визитата си в България, папа Франциск посети беженския център във Враждебна. Там той се наслади на специално подготвената от децата програма. Днес празнуваме Георгиов ден, денят в който се чества Свети Георги Победоносец, обявен за официален празник, както и за Ден на храбростта и българската армия. Чества се и като празникът на овчаря. Свети Георги Победоносец се почита както от християни, така и от мюсюлмани. Израснал в богато християнско семейство, той се превръща в ревностен привърженик и защитник на христовата вяра, поради което е изтезаван жестоко и обезоглавен през 288 година от император Максимилиан. Той олицетворява идеалния воин, покровител на войската. Той не е пожертвал вярата си, не се е отказал от християнската вяра заради времени блага. Е предпочел да бъде умъртвен и то по особено жесток начин. Ако ние поне в малко като него изповядваме вярата си, мисля, че по съвсем различен начин ще успеем да приложим тази вяра в нашия живот. На този ден е важно да отидем до църквата и да се запалим свещичка за здраве. Да отидем на църква поне, да се помолим, да се помолим по време на Святата Божествена литургия, който е именник, да прочетем житието на Свети Георги, да вземем пример от неговия живот и да го приложим в нашия живот. По стара българска традиция на Георгиов ден във всеки дом се пече агне, а около празничната трапеза се събира цялото семейство. Задължително е на масата да присъства и обредния хляб, млечни продукти, зелен лук, пресен чесън, варено жито, баница и вино. Днес на Георгиов ден Камено също празнува. За трета поредна година общината организира богата празнична програма по случай празника на града. И тази година за любителите на традиционните гозби се проведе фестивалът на домашната гозба, който се превърна в емблема на празника. Честванията по случай празника на Камено започнаха с божествена света литургия в църковния храм Свети Георги Победоносец. Честванията продължиха с шествие по централната улица на града, предвождано от гайдари. Христос воскресе! Кметът на община Камено, Желю Вардунски, поздрави своите съграждани с празника на града, като им пожела здраве и късмет. Пожелавам да са живи, здрави, да са позитивни, усмихнати, по-малко ядове да имат, много щастливи моменти. Празничната програма в Камено продължи с много песни и танци. Водещи бяха актрисата Десия Бакърджиева и актьора Петю Петков Шайбата. Добър ден, уважаеми каменци! Добре дошли, прекрасника или! Честит празник на именниците днес и честит празник на всички хора от този прекрасен град.
Кулминацията на празника бяха актьорите от трупата Файертър, театър на огъня и сенките, които показаха невиждано до момента магическо шоу. Празникът в Камено продължи с фестивал на домашната гозба. Там майстори-готвачи показаха как се готвят агне на чеверме, домашно приготвени палачинки и хляб по рецепти от цялата страна. Има 6 вида питки, 7. От всеки край на България са. Много майсторувах се иска. От 4 часа сме запалили огъня, от 5 часа е почнено. 5-6 часа трябва да се върти. Иска се майсторувак. Палачинките се правят с любов. Кашечката се забърква сутринта рано, да мои да втаса хубаво, сача да обгори, мажи с мъжчица, с каленчета се разтила, пече се и се консумира. Не, това е като гюзлемето, което предлагат, но едно време са му казвали два пъти токано. От общината бяха организирали фототур «Аз обичам Камено», където всички желаещи си направиха снимки за спомен. Гражданите и гостите на града цял ден се забавляваха. Какво да си пожелаем? Да сме живи и здрави всички. Ми пожелавам си все така да се разхубавява Камено и с общите усилия на всички и от управата да се разхубавява и много здраве и щастие и късмет на всички каменовци. За втора поредна година се проведе и Гюргьовденски благотворителен базар. Събраните средства ще бъдат предоставени за изграждането на бюст паметник на Васил Левски в град Камено. Празник на града на Гюргьовден имат и в Поморие. Честванията започнаха още рано сутринта в манастира Свети Георги, където бе отслужена литургия за здраве. Празничната литургия по случай празника на Поморие започна рано сутринта. Сливенският митрополит Йоаники отслужи молитва за здраве за жителите на морския град. Аз тебе глагол, благовествующи на сила и умови, во изпълнение Евангелия, возлюбеного Сина Своего, Господа нашего Иисуса Христа. В манастира дойде да се помоли за благоденствието и развитието на града и кмета Иван Алексиев. На празника той поздрави всички свои съграждани. Днес е Гюргьовден и Поморие празнува. Свети Георги Победоносец е символ, той е благодетел на нашия град и покровител на нашия град, но той е символ на плодородието, благоденствието и победата. Затова искам да пожелая на моите съграждани, на всички наши гости, приятели, най-вече здраве, много щастие и много успехи. Дано Свети Георги бди и пази този прекрасен град. Стотици и поморици също запалиха свещички за здраве в манастира Свети Георги. Да бъдем силни като Свети Георги и да сме здрави и успех на всички. Здрави, най-вече здрави. И здраве за нас, за всички, за поморици и за всички хора. Здраве най-вече и успех. Това е важното. Празничната програма в Поморие продължи с концерт с участието на Николина Чакърдъкова. Българските граждани в Германия ще могат да гласуват в 13 допълнителни секции по време на изборите за членове на Европейски парламент от Република България на 26 май. Федералните власти уважиха желанието на страната ни за разкриване на още секции. Министерството на външните работи съобщи, че те ще допълнят секциите към трите ни дипломатически и консулски представителства в Германия и 5 офиса на почетните ни консули. Така на изборите за Европарламент са народниците ни, които упражняват правото си на глас в Германия за членове на Европейският парламент, ще могат да го направят в общо 21 града. Разкриването на допълнителни секции ще улесни постоянно живеещите в Германия българи при изборът им да упражнят правото си на вод. До сега германските федерални власти са правили подобни изключения за български избори през 2014 и 2015 година, като и в двата случая са позволявали разкриването на допълнителни секции в 9 града, уточняват от Външно министерство. Всички секции ще бъдат отворени за гласуване между 7 часа и 20 на 26 май. Всеки български гражданин, който има актуален адрес в Германия, може да гласува в секциите, стига да не е упражнил правото си на глас същия ден в България.
Ловци на трюфели настояват дейността им да се регламентира със закон. Според тях в момента голяма част от този бизнес е в сивия сектор. Унищожават се и горите в търсене на ценните гъби. Семействата на 20 000 души в България се препитават с събирането на трюфели. Цената на черният летен трюфел стига до 70 лева. Много от находищата обаче са унищожени, защото горите се прекупават с мутики от недобросъвестни събирачи на ценните гъби. Затова заетите в бранша искат ясни правила при издаването на разрешителни, начинът по който се събират и продават трюфелите. Настояват и за строги санкции за тези, които разорават безразборно находищата. Подписката с исканията на ловците на трюфели ще бъде изпратена до Министерският съвет и Народното събрание. Засилен интерес на българи към нови туристически дестинации в Румъния отчитат русенски агенции. Все повече туристи не само от Руси, но от други краища на страната посещават северната ни съседка. Според туристическите агенции в Русе, интересът към стандартните маршрути като Синая и Брашов намалява за сметка на по-непознати места. Русенци имат привилегията да живеят на 60 км от Букурещ, считан за един от най-зелените градове в Европа. Затова често го и посещават. Задължително се спират за снимка пред двореца на парламента. Не пропускат да разгледат концертната зала Атенеум и музеят на селото. Привлечени са и от архитектурата на Старият град. Само по великденските празници агенциите в Русе са организирали екскурзии за стотици българи до северната ни съседка. Северна Корея е провела изпитание на далекобойни реактивни оръдия и на тактически управляеми оръжия по време на учение, наблюдавани от лидера на страната Ким Чен Ун. Тестовите са проведени вчера, когато са изстреляни и снаряди с малък обсег по посока на Японско море. Ким е бил на наблюдателен пункт и е дал заповедта огън. Лидерът на Корейската народно-демократична партия останал доволен от стрелбите, определил ученията като успешни и похвалил военнослужащите. До момента не се уточнява мястото на провеждане на ученията, типът на използваното оръжие, както и броят на изстрелените снаряди. Милиардерът Уорън Бъфет загадна кой ще го наследи начело на компанието му Berkshire Hathaway. Третият най-богат мъж в света обяви по време на годишната среща с акционерите, че скорошните му инвестиции в Амазон не са промяна на стратегията му към закупуване на активи в Силиконовата долина, каквито липсват от огромното му портфолио на компанията му. 88-годишният Бъфет беше засипан от въпроси, сред които преобладаваше един основен – кой ще го наследи. Без да дава директен и категоричен отговор, милиардерът заяви, че Грегори Ейбъл и Аджит Джайн са повишени миналата година до членове на борда на директорите и съвсем скоро ще се присъединят към него и бизнес партньора му Чарли Мънгър, за да отговорят на въпросите на акционерите. С това се разделяме, госпожи и господа. Още веднъж честит празник на всички. Приятна вечер!